Ако гледаш това, значи не е случайно. Трябва да чуеш нещо. Обикновено нашата душа, нашата божествена частица говори с нас през различни синхроничности, знаци. И един от методите, които аз използвам, са карти. Не класическото таро четене, много често различни карти с послания, ангелски карти. Тук съм си харесала едно, казва се таро на търсещия, защото дава послание, а не класическото, така че ще направим нещо полезно за себе си сега. Първа карта – вмешателство. Някъде някой се бърка в живота ти. Някой се намесва в живота ти, дава ти съвети, дава ти неговата гледна точка и неговата история. Запомни, слушай само себе си, твоето сърце. Това всъщност е божествената частица в теб. Ако следваш съветите и препоръките на някой, всъщност, без да слушаш интуицията си, ти живееш неговата история и неговия живот. По-скоро не дей. Слушай себе си, защото много често хората разказват и ти дават като посока не тяхната история, а те са пълни с програми, които не са твоите и много често трябва да се преработят, защото са стари модели. Така че това вмешателство, виж как те слага в килийка. Има едно но. Като някой нещо иска да те научи, да ти каже, да те посъветва или прекалено много ти се бърка в живота, слушай сърцето си. Следващата карта – хармония. Време е да постигнеш хармонията в себе си. Аз съвсем скоро, на 17 април стартираме, ще правя съвсем ново събитие. Бутикова група е само за 7 човека, местата са ограничени, интересът е голям, но там наистина ще събуждаме божествената частица в нас, която всички я носим, и когато живееш от тази страна, от тази светлина, от тази частица в теб, когато живееш по този начин, осъзнавайки, ние ще го направим през много тулове и жокери. Ще имаме натална карта, ще имаме карта за душата, ще имаме много енергийни практики, ще имаме много осъзнаване, много коучинг. Въобще ще работим и много и индивидуално, и в групата, но са само 7 човека, забележете, което дава изключително хармония. Така че, ако усетиш, че нещо в теб иска да направи стъпката, то е крачката, квантовия скок направо, това е квантов скок, който ще направим. Давай, пиши ми налично, аз ще ти изпратя повече детайли. Ще бъде изключително ценно. Не за всички. То не е масово. То е само за тези, на които в момента душата ще ги бутне натам. Но истинската хармония ще се появи точно след това. Защото наистина ще успеем да се справим и да видим новото време, а не старите модели. Методите на новото време. Работим с съвсем различна нова енергия вече. И да видим следващата карта. Възможности. Пред много от вас ще се появят много възможности. Не ги пропускайте. Много често се появяват, но вие, бутайки, стремейки се към нещо, което вие си поставили за цел, въобще не виждате възможностите, които Вселената ви дава. Просто оглеждайте се, слушайте. Много често идва през някакъв разговор, който вие пренебрегвате, защото толкова много сте фокусирани върху нещо, което вие искате да направите, че пропускате възможности. Много хубава карта. Мощ. Ето това е божествената частица в теб. Когато ти я подкрепиш, се чувстваш точно така, могъщ. Вижте само картата как изглежда. Фантастично е. Просто ти имаш пълната мощ да случиш всяка твоя мечта, всяка твоя цел. Целта обаче те вкарва в борба, а мечтата те вкарва в твоята идея да създаваш. Ние сме тук не за да създанем сутрин, да ходим на работа, да ядем кебабчета и кюфтета, да си легнем. Да си гледаме децата и до там. Ние сме тук, за да изследваме тая действителност. Да случваме, да създаваме, да създаваме, да изследваме нова реалност, още една реалност. Просто не дейте да се задоволявате с рутинността и с едно и също нещо. То вече и да искате няма да работи. Дошло е време, в което се налага да се събудите. И колкото по-бързо го направите, толкова по-добре за вас. Така че слушай божествената частица, последвай ме, влез в групите, аз ще правя много събития, които ще помагат по-масово да се насочиш в посока да гледаш живота през божествената частица.
да работиш през Божествената частица, да правиш кариера през Божествената частица, да се развиваш през Божествената частица, да създаваш семейство, отношения, всичко това носи огромна мощ, когато си в Божествената частица. Не когато си в напъването, бързането, колелото на съдбата, шанс. Имаме възможности. Каза ни се, че ако видиш възможностите, ако се отвориш за нови възможности, ще имаш огромна мощ. И тук се появява колелото на съдбата. А съдбата ти казва, че имаш огромен шанс. Шанс да направиш нещо велико с живота ти. Не дей просто да живуркаш. Не вегетирай там някъде в пространството, ден да мине, друг да дойде. Не го пропилявай този живот. Ние сме души в тела, не тяло с душа. И нашата душа е избрала това тяло, за да изследва нови и нови шансове, възможности. Съдбата ще те бута много. Съдбата, Вселената ще ти го дава, то казва съдбата, но Вселената ти дава много възможности, много шансове. Не ги пропилявай, давай смело. Казвам ти го от опит. Бутат ни в една матрица и когато влезеш там, ти не можеш да видиш светлината в теб. Само малко да си дадеш пространство. Аз в момента съм си дала такова. Грижа за душа, тяло и ум. В малко да си дадеш пространство и ти истински блестиш, светиш. Възможностите стават все по-грандиозни и не само ти ги виждаш и ти си отворен за нещо вау. Всичко останало е такава преходност и толкова смешно и жалко. Не дейте да си мислите, че просто да ходите на работа и да се върнете от работа е най-важното нещо. Това не ви кара да се чувствате щастливи. Може да сте най-успешните хора. Това не ви прави щастливи хора. Шанс. Любов. Любов. Любов в теб. Любов. Бъди любов, давай любов първо на себе си. И много от вас ще имат тази невероятна любов. Ти, който гледаш, само си позволи да я получиш. Още една карта – търсач. Пада се да търсиш. Не дей да стоиш на едно място. Отново се въртим в това послание. Търси. Ново и ново позволи си да учиш нещо ново, да развиваш себе си, да търсиш във вътрешния си свят какво те кара да се чувстваш щастлив, да правиш нещо, което обичаш, да се радваш, Знаете ли, тая година е ново начало за всички по някакъв начин. Не казвам ново начало, че трябва да направиш нещо грандиозно, но ще бъде всеки човек, във всяка една област в живота си, в различно ще бъде за всеки, разбира се, ще направи някаква промяна, защото такава е астрологичната карта, програма и не спирай да търсиш. Ще ти помага много това. Пазител. Всеки от нас има пазител. Нашите духовни водачи, ангели, хранители, всеки от нас има пазители. Той е с теб. Твоите пазители са с теб. Току-що казаха. Те ти показаха, че са с теб и можеш да разчиташ на тях. Не се плаши. Не се страхувай да търсиш, да правиш нещо ново, да тръгваш към новите възможности, да хващаш шанса, събуди божествената частица. Започни от някъде. Много. Така ще направя всичко възможно тази година да дам пространство на много хора да събудят тази божествена частица. Велико нещо е, аз самата ще си позволя да действам от божествената частица. Пожелавам ти една прекрасна седмица. Случвай, сбъдвай, изследвай, действай от лекота. Позволявай си да спираш, не да бързаш, не да си заед. Заетостта не те прави успешен. Успехът не те прави щастлив. Да. Последвай ме и ако те интересува как да събудиш божествената частица в теб, пиши ми налично. Ще ти изпратя много детайли, които ще ти дадат някаква визия. Какво може да направиш за теб. Това гарантирам, че може да бъде най-прекрасната възможност в живота ти тази година.